Както обещах в предното видео, ето Merge Tactics ще играя в Clash Royale. Това е, между другото, бая така заребяваща игрица. Между другото направиха апдейти, не съм напълно сигурен сега кое ще е по... Оп. Какво? Не знам какво стана. Защо като цъкнах... Не знам. Нещо интересно стана. Между другото, може и аз нещо да бъркам, но чуш, че са апгрейднали анимациите в самата игра. Или може и да бъркам. Сега обаче не знам, тръгнах по някакъв много интересен път. Все още нямам нещо, което конкретно да искам. Не знам точно какво искам да билдна, но пък ще направя така, ще играя в крайна сметка за това да печеля в момента, за да, нали, да не губя. В някакъв момент ще почна много да губя, но докато дойде нещо по-смислено, което да билдна, просто не съм сигурен още какво искам да билдна. Този хил обаче ме съсипва. Този хил ме съсипа брутално. Дай му. Айде бе! Айде бе! Добре. Поне един оцеля само. Принцесата е много мощна. Искам я задължително. Ей тука. И какво искам? Не знам. Няма никой, който в момента да ми е някакъв смислен. Е така, уизарди. Даже не съм сигурен какво мейджове. Това е някакво ново. Става, да, зайче. За някакво време. Добре. Майко мила, той този ме съсипа. Този ме съсипа от всякъде. Този много ме наби. Този много ме наби. Not cool. Много е късно да играя вече за гоблините. Добре. Тук върза много. Undead. Принцеса. Така. Добре. Сега ще ми какво ще стане. Така, тази Witch искам да взема за Undead, да билдна. Така, принцесата ги пори отзаде, което е много добре. И тук му вкарах колко? 4 демидж му вкарах. Окей. Така, ти ще дойдеш някъде тук. Ами... Тук беше другия Undead. Сетих се. Да, всъщност другите двама. Нямам в момента. Ще направя така. Аз пак, да. Нямам място. Мейджа мога го разкарам в някакъв момент. Не съм сигурен той колко е ефикасен. Тук това, което ми липсва спрямо, нали, другите игри, които съм играл, нали, от този тип, е накрая някаква статистика, за да видиш сега кой колко ти е бил ефикасен. Не съм сигурен кой примерно колко демидж е вкарал. Или може да го има някъде, но все още не знам за това. Доколкото виждам, май го няма като опция. Така, правя продажба, ти идваш в играта. И... това е, чакам. Имам 4, т.е. 3 енемита. Макс HP-то им ще бъде с 50% надолу, което в принцип е доста мъжко. Доста е мъжко това. Ако ми се падне още един скелетън, ще е красиво. Го направя левел 3. Не ми хареса това. Това въобще не ми хареса обаче. Това ми хареса всъщност. Тук този губи. Чакай, един загуби, сега и този губи. Двама отпаднаха и оставам срещу другия. Да видим сега кой ще оцелее. Така, ще... Yes, baby. Такъв
Втори левел тук. Този го местя там. Само да видим сега кое и къде и как ще направим. Добре, не знам дали е... Мисля, че е добър вариант да стои там. Този скачаше ли? Не скача. Добре, всички ще се фокусират върху него. Сега, майко мила... Уф, това е много лошо. Загубих. Загубих. Това беше много лошо. Това бе. Добре, пробвам. Какво пробвам? Пак Undead. Или не? Мога да ги продам. Ще игра за гоблините, да видим дали ще се получи. Разходка искаш, а? Ей сега. Бъди търпелив, само трябва да спечеля. Hello. Пробвам се да спечеля тук. Може ли само да си доиграя играта? Обещавам, че излизаме. Да. Така, гоблините. Това, което е хубаво при гоблините е, че... това го вземам. Да бе, обещах, че излизаме. Чакай, секунда само. Да. Уно секундо. Знам. Не ти се стои повече тук. Сега. Не знам дали се чува между другото. Да бе, секунда. Довършвам си играта и излизаме. Семейни проблеми. Орките, аз пък гоблините, това, което дават, което, нали, сега съм разсеян много тук, всъщност дава, нали, на всеки рунд, ми дава един гоблин просто, някакъв си, рандом гоблин. Да бе, сега излизаме чил бе. Малко си досаден. До сега спай, сега реши, че искаш навънка. Що не се сети по-рано, като не бях пуснал запис. Сега вече, искам навънка. Сега ще ме убият и излизаме. Няма страшно. Добре, че се видя между другото на камерата, че ще се кажете, просто с камера да си говори сам. То въпреки, че далече от истината, но да. Така, втори левел. Трети левел, само че изпуснах другия гоблин, което, нали, ще да е яко, ако не го бях изпуснал, но... да, сега малко трябва да се разточа, защото правя някакви много интересни глупости. В момента буквално нямам никакъв фронтлейн, ама никакъв фронтлейн нямам. И това в принцип исках да е една идея по-дълго видео, ама... Да. Ще трябва след тази игра да приключвам. Да бе, секунда. Така, бягите сега в споко. Гледай само какво става. На второ място съм, печеля играта, на здраве. Така, вземам. Така, да рефрешна. Вкарвам на здраве. Вкарвам пека най-накрая. Да... сега са 4. Найс. Да бе, секунда бе. Бързо. Ама бия ги. Секунда, моля те. Много ги бия. Или много ще ги бия. Само секунда. Гледай. Той всъщност този е бот. Да, сега. Обещавам. Не повече от 3 минути. Надявам се. Така, какво искам тук, бе? Моля да
вкарам нещо ново в играта, май не. Няма място. Махам това, продавам. Рефрешвам пак, за да вкарам някой новичък. Теб те правя втори левел. Уно моменто. На първо място съм. Бия, обещавам. И излизаме. I promise. Само трябва наистина да бия. И то по-бързо. Мисля, че... Ей, това не е хубаво. А, не. Ще го бия. Айде, този директно загина. Да, сега. Ето, бия го и този и се изстрелваме. Има ли нещо, какво нищо не мога да направя тук повече? Ела тук. Ела от другата страна, че да игра с дясната ръка и да те гадам с лявата ръка. Едва ли сте очаквали такова видео да... Да. Не те свърта. Айде бе, няма ли това да пуска по-бързо? Буквално 2 битки имам максимум. 2 битки. И излизаме. Сега ако успея да го бия от тази, което според мен ще е невъзможно. Или той да ме бие от тази, което май е възможно. Чакай да видим на къде отиват нещата. Така, ето. На 3 живота. Излизаме. Така. Нищо интересно няма тук. Какво бе? Ей сега. Ето, последна битка. Надявам се. Я се кача тук да те видя, така. Да. Айде, ей сега. Виж, последна битка правя. Целия съм май в кофе. Какво ми се караш вече? Охо. Аз мога да загина тук. Не. Добре, няма да е последна битка. Мамка му! Вече наистина е последна битка, обещавам. В смисъл, тук нататък то вече няма накъде. Сега някой ще загуби. Да се надявам аз да спечеля. В принцип ще е готино, ако мога да спечеля. Но не отиват на добре нещата. Няма нещо готино, което да... Не знам, сега ще видим. Не знам на какво разчитам. Пишка ли се, ака ли се, какво ти се прави? Или просто ти се излиза навънка, защото вече ти е скучно. Ето. Превършваме битката. Аз много набързо казвам. Абонирайте се, защото трябва да излизам. Благодаря, че гледахте това видео. Аз печеля играта, между другото. Не я печеля. Ти се ебаваш. Това не е сериозно. Мислех, че трябва да загине. Тук господина ще се напишка вече. Ето, ей сега, вече пак, нали, последно казвам, абонирайте се, лайквайте, гледайте се как печеля играта, спирам веднага записа след това, защото трябва да се изстрелвам да го разхождам и се надявам, че ще спечеля играта. Ето, спечеля играта, излизаме. Мисля, тук вече наистина някакво стане. Тук наистина някакво стане вече. Един от двамата печели, което това съм аз. И това е. Благодаря ви, изчезвам, ще се видим в следващото видео.